Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс и това е 6-ти епизод на Pineview Drive. До преди малко гледах Intel Extreme Masters Toronto. Часа е към 1:30-2 и реших, че е перфектният момент за това да разцъкаме малко Pineview Drive. Привет между другото и на всички зрители на AFAK TV, които гледат този епизод ексклюзивно. За вас, тези, които не са виждали играта, ще кажа, че това е една игра, в която трябва да оцелееме 30 дни на едно място. На някакво ненормално място, в което деня минава за някакви секунди буквално, а нощта е доста дълга и в общи линии се случват някакви много зловещи неща. И всеки ден ни сейва, така че не може да сейваме по-често от всеки нов ден. Това е за играта. Гледайте, надявам се да ви хареса. Тук всъщност кенефчето миналия път, дето станаха някакви страшни порази. Страшни порази станаха в миналия епизод в кенефа. Отворихме там някакви нови части между другото. Може би трябва на там да се насоча. Но аз вече толкова се обърквам откъде къде се стига, защото това е някакво имение, някакво мега грамадно. А вижте как върви времето, само да ви покажа. Вижте какво става. 8 часа става и докато се обърна тук и докато отида до отзад и вече ще е 9 часа. Вижте, вече е 8 и 10. Но за щастие сега е някакво мега приятно. Тук имаме някакъв клон, който между другото. Им чучето клон по някое време ще побесне. И ще трябва да получавам инфаркт тук и да падам от стола автоматично. Но всяко нещо с времето си. Я, вижте колко готин часо. И вече е 9 без 15. И за това ви говоря аз. Телевизора не работи, защото няма топ. Добре. Да разгледаме новите помещения така. Врата. Какво е това? Всичко наред ли е? Ооо! Здравей ключ! Почва да става тъмно. Добре. Къде отваряме с този ключ? Отиваме нагоре, а? Нещо навънка. Сега ще спуснем фенера, още малко по-тъмно да стане. Или айде си пуснем фенера. Здрасти. На втория етаж има ли нещо? А! Е, чакайте бе. Ние тук сме минавали вече. За какво ни е тази... За какво ни е ключ от тази врата? Това е нещо безмислено. Това ключ беше някакъв безмислен. Помощ! Какво става тука, бе? Линда! Изчези от там! Защо е седнала тая? И не остави ключ. Добре. Без напрежение, какви сте музики? Помощ! Всичко наред ли? Добре. Продължаваме напред. 740 000 врати. Лампите не работят, няма ток. Добре, къде? Ооо. Имам много клички. Добре, значи тук няма. Тук няма какво да правим, така ли да разбирам аз? Да си ходим от тук направо по шортката, да си го отворихме. Може би това има значение. Да. Това е тази маса тук. Чак ще ли ще джит? Тук шах ще ли играем, бе? Много готино, има ли друго нещо тук? Той има 714. 1:10. Ужас. Сега ще стане ли? То втория ключ става за тук. Омага. И какво ние се върнахме тук са? Фенерчи, плиз.
Ама сега може би имаме за някой от тия стаи ключа. Тя тая беше отключена, добре. Да видим друга стая. Всичко не лети ли тук? Али отваря бе. Дай ми тия клечки. Мерси. Али тая врата поне. О, ес, бейби. О, ес, бейби. Какви са тия 317 часовник? Пойто е тук, бе? Защо ми изгасват фенера, ти си 740 часовника, бе? О, вижте времето как почна да фърчи. 3 часа стана. Време е за лягане, драги зрители. 3:30. Остава тук, бе. Айде малко по-спокойно, бе. Ако си угаса фенера... Тук е някакъв ключ, даде ли ни са? Или просто трябваше да преживееме нападението на часовниците? Ога. Clown doll was back in its old place this morning. Linda swears she didn't touch it. I'll put it away again. Старият клоун е бил на същото си място, че той преди това къде е отишъл, бе? 12-ти ден, драги зрители, екшен продължава. Пускаме си тук музичка. А така... Пам, пам, пам. И за щастие пак е ден. Ех, колко хубаво ще е, ако само беше ден. Добре, тук отдавна не сме се качвали. Ама като че ли... Изобщо ние нямаме работа насам, май. Май в една новата част, където... Я разцъкахме. Май там е екшена за момента, нали, господин телефон? Тук вече имаме 360 врати и връзки с всичко. Тук нагоре бяхме минали през всичките врати, нали? Да, да. Определено. Е, това само не ми ясно, е това помещение. Как се застава там и какво правиш там? Но все пак и някаква компютърна игра, нали? Не може всичко да има някакво логично обяснение. Добре. Няма да свириме на цигулка толкова рано. По-късно вече мога да изсвириме някаква... работа. Седнах хова пак при колона. Между другото, това като започва деня... Вижте, ние сега станахме. И вече е 8:20. И сега малко става 8:30 и вече става време за лягане. Няма така... Няма такъв ден. Кой попръцква, бе? Всеки ден като започне излиза някакво съобщение, между другото, което казва този път нещо за клоуна. Клоун? Всичко наред ли е, моето момче? Де, вече става там. Добре, тук всеки път идвам, нищо няма. Но за всеки случай, клоун. Какво става друго? Телевизора все още не работи, не? Еми, връщаме се. О! О! Ето, че излезнахме отзад. Чудех се, кой ден ще стане това нещо, че да излезнем отзад. Обаче това се случи. Чакайте да видим тук какво стана. Има ли нещо интересно тук? Май по-добре да се прибираме вкъщи. Преди това по-шило да е оживяло и аз не съм припаднал. И после някой да качи клипа в YouTube. Презареждаме батерейките. Тая брадва може би в някоя друга игра ще да ни свърши работа, но тук за съжаление не мога да вземе. Добре, господин Бухал. Тук нямаме ли някой ключ? Всички врати са заключени. На горния етаж ще отиваме. А що стои така празно? Няма ли носят някой ключ на него? Отиваме нагоре.
Добре, тук половината врати са отворени. Здрасти, Цици. Тук с часовниците нещо. Тук не е като да няма часовници. И това защо така се клати, без аз да се движи изобщо. Никой не може да обясни. Добре, май не е тук бизнес. Бизнеса не е на този етаж, драги зрители. Отиваме другаде тогава. А чакай, бе, миналия път бяхме тук. Кво става тук, бе? Играем шах ли, бе? Извинявай, не съм искал да ти пипам фигурите. Ой, някакво време. О, шах с офицера ли е това? Офицера е, май. Ой, са мат с топа. Добре, харесва ми. И разцъкахме някакво шахче. Сега да намерим коя е заключената врата. О, yes, baby. Добре, дошли в кухнята. Кво ще готвим, бе? Пак, пак ли рибички, бе? О, и тук го направихме много сексуално. С тази свеж. Даже мисля, е така малко да посида. Имаме някаква пържова, защо не сте изпекли тази пържова, бе? И ананасче. Добре, много ми хареса. Продължаваме насам. Изиграхме един бърз шах. Той ключ за къде е? Айде да е за тука, моля ви се. А то тук си е... А, за тука? Не. Добре, тук значи всички врати са... Тоест, този ключ не е за тях. Слизаме надолу. Всичко наред ли? А, господин, всичко наред ли? Виж какво си се отсекли от такъв. А сериозно ти питам. Ооо, yes, baby! Минаваме и този ден и се намираме в някакъв градинариум. Тук сме си посадили цветеца и си имаме батерик. The yard was full of crows this morning, all around the well. Linda got the fright of her life. I chased the pest off. О! Двора е бил пълен с гарвани. И аз съм ги преследвал. Аз ви казвам, че това ни дава някакви съвети. Тан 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 тан. Къде са гарваните са? Ама те тия гарвани сигурно през нощта чак. Нали, господин Кон? Тия гарвани през нощта ще нападнат и нещата ще излезат извън контрол. Добре, ама нямаме работа нагоре. Освен да видим... Преди е станала някаква страшна тъмница. Какво е тук ли? Леле, толкова. Имам чувство, че... Много ще откачи. А това какво трябва да е? Извинявам се аз. Само да попитам. Добре, тия врати станахме наясно, че... Няма какво да правим там. Всеки път отивам първо там. Този път ще вземам първо ябълка. Интересуваме тия гарвани къде са в двора. Ние между другото нали отключихме... О, ние отключихме вратата за... Ние отключихме задната врата там. Я да минем от тук. Цигулка за лично. Нещо става навънка ли, бе? Бързо. Операция спасяването на
Задния двор е активирана. Какво е тук, бе? Защо има толкова много птици, бе? Какво става, момче? И какво правим? Нещо оставиха ли ми тия птици? Добре, мерси, птици. Тръгвам сега с обаче от тук, защото нещо не ме кефите, разбирате ли? Вече е 10 часа. Добре. Тръгваме по пътя на затворените врати. Тук ще играме ли шах пак или вече си много слаб? Тая врата беше заключена, т.е. отключена. Тая също я отключихме. Къде са заключените врати? Моля ли си. Обиждам някакъв ключ. Тук нали нищо не остане с тия картини сега, моля ли си. Идам само да взема ключа, да запаля свеща и да си взема клечките. Тя Линда е била някаква много готина, бе. Но за съжаление, така като гледам, май сега не сме изправени пред готината и всъщност. Тия часовници много ме председат. Прекалено добре се отчита времето и аз се натрявам. Добре. Пак имаме нов ключ. Слизаме надолу. Коя е заключената врата? А, добре. Какво става тук, бе? Само аз си го видях това, някой ходеше насам. О, мага! Аз целия да страхнах. Някой иска тук в градинариум, ли? Някой нахло... Където си отглеждам аз? Леле, какво става тук, бе? Добре, бе! Защо ми изчезнаха всичките батерии, бе? След като видях това ми изчезнах всичките батерии. Нямам повече батерии, драг, знаете ли, какво става, бе? Добре, какво правим сега? Имаме някъде на тук, ли? И тук се връщаме пак натам. Добре, на къде, на къде е тоя ключ? Аз нищо не виждам. О, батерии, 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 батерии. Остава тук са. Минаваме. Ако ви е харесал клипчето, може да цъкнете лайк. Ако искате да гледате още много, много клипове, не забравяйте да се абонирате. Това беше всичко от мен и този епизод на Pineview Drive. Екшенът е първа продължава. До следващия път. Чао, чао.